Здравейте, питови! Да знаете, че няма да строим. Аз ще правим оцеляване. И къде си играм? Ето ме. Здравейте, пичове! Тук са с мен и ДРС. Рафо и ДРС. Няма да строим днес. Повярвайте. Аз ще. Както виждате, правим Днес ще строим. Да чуем какво в това оцеляване? балкон. Да, балкон. Обаче, моето се захващаме Да копаме. дърво. Някой да копа дърво. Аз имам дърце. Добре, така тук да почнем балкона. Добре. Не ще да ставиш. Не ще да ставиш. Нищо не мога да събери малко пясък. Ще има. И Sugar Game ли да взема? Да, аз трябва да отида за малко дърво. А в чест има. Точно да се изкача догоре. Да, пичове. Сега ще Ще ни стигне ли 14 пясък? Да, но е твърде доста. И между другото, Да, хора. да, с целият ни всичко, което... Поредицата ще бъде от 15 епизода. Да, всяка поредица в този канал ще бъде 15 епизода. Освен ако не пратите лайк бутона. Болница. О, да беше. Това да пуши да не влезне. Дай толкова финала. Да, балкона малко изгледа малък. Добре, ти тук малко такова, аз докато изкопая това. Да слагам ли това? Golden Blocks. Добре. Толкова добре ли? Е толкова ще широк балкон. Ето всичко ще е в лоден планкове, ама... И между другото, като ви казах балкон, Терен ми подсказва, нали да... Да. Това да какво да строим и каква идея. Ето Той не ми тук... каза преди клипа. Ето тук строй. сигурна Ето идея. тук. Направи както мен, както съм го направил аз. После нямам повече дървени дъски. И покрива между другото ще бъде от... Да знаеш. Влад, какво си намерихме тук? Кол намери. Кол ли? Ела да видиш. Кол или айрон? Не бе, ела да видиш. Е там. Стаичка. Да я ще гледа малко. Тук ще бъде спалнята за гости. Къде? Ние сме мастери на строителството. И за какво бяхте тук две блокчета? Да попитам. И затова виж. Така ли изглежда много по-добре? Ами да. И тук слагаме две врати.
Само че ето тук трябва да сложиш такова. Да. Блок. И ето тук. Сложи блокове, де. Къде? Ето тук. Добре. Имаш ли един блок? Нямам никакво друго. Ами, аз искам да нацепа. Искаш ли бладва? Не, аз имам. Аз ще направя лопата. Това запуши входа ми. Кой? Ти, кой? Може да влезнеш отгоре. Айде го намерих. Запушен с дърт обаче. Дене. Те хора, пак ще бъде 10 минути. Не, 10, а 13, де. Да, бе. Всеки клип ще е по 13 минути. Зависи ако не остават Тук отгоре... 15 минути Да. време и имаме ангажименти. Ще бъдат по 10. Така, кефите тук ела да видиш. Имаш ли чаркол? Не бе ти, нали, откри две колко. Да ги направим ли или да си ги паза? Прави ги. Нямам дърво. Това знаеш ли по колко лупа? По колко? 2 метра! Оу! А виж по колко лупа. 3,5. Меча по 3. 4,5. Меча. Добре, сега... Ще се изхранваме с ротен флеш. Що бе намерих вънка крава? Отивам да убия. Абе! То пак ме удари. Ето е кравата. Спарти по кравата. Отдолу. Имаме 2 пажони. Тези... Перфектно ми се получава. Ябълка! Ама ние такива ли ще правим? Тараската. Виж как е известно. По-добре да направим сега такова. Тънките. Ми даде. Печката. Нещо, някой да пусне нещо в печката. Наистина не. Аз сега ще я подсидя. Ти колко сапни да имаш? Имам... Чакай, сега ще сложа държа. Гледай, тоската е колко... Чакай, махни го. Гладен съм на 2. Искам да си сложа в печката амбражовата от крава. Да. Чакай. Готов ли си? Почти. Колко такова ти трябваше? Криста. Печи ли си първата?
Сега пече твоето. Дай ми месо. Че, не лапай месото. Лапна ли месото? Не. Вземи в ябълката, има ябълка в един чест. Аз съм много гладна, половинка. Ябълката обаче хранеше половинка, нали? Не. Две по две храни. Аз се взех храната. Имам още половинка. Трябва ли още? Омагьол съм ли съм? Да. Как ме храта си? Че, аз не знам, а пак не съм си направил такива. И хора, разбирате, да. Това мисля да е Виждате, камък. много бързо тече. Кой? Не знам, бе. Идам. Ето 2 минути. 2 минути. Както някакво хора казва. Още 2 минути. Извиняй, Дарина. И ето завършеното. Балконче. Само където няма факлички. Ти трябва да имаш. Имаш ли? Чакай, бе! Омагьол съм ли съм? Да. Не. Пак ядах вътре фреш, ама не ядох. Да, това е много яко. Имам още една минута за стара, че не е в нали? Да, какви сте там? Не забравяйте, пращайте лайк до това болница, всеки клип ще го казвам. Да. Какво става, брат? Казвайте по какво искаме да строим. Шон, ако искаш Пред да вас ти хора, казвай. пред тебе, обърни се, защото твоите абонати могат да реагират. Ето още няма и Бе. Пичо и чао.